Всеки ден всички ние, където и да отидем, където и да влизаме, ни дебнат всякакви опасности и обратното всякакви радости. Затова е много важно денят ни да започне с молитва към Бога, преди да излезем от дома си и потеглим по своя път. Преди да излезете от дома си, кажете следната кратка молитва и се осенете с кръстното знамение. Да възкръсне Бог и да се разпръснат Неговите врагове, както се топи воса като огънята и да погинат и бесовете пред лицето на ония, които обичат Бога и осеняват себе си с кръстното знамение. Огради ме, Господи, със силата на честния и животворящ Твой кръст и ме запази от всяко зло. Амин. Господи, насочи ме по пътя на правдата заради Своето име. Господи, благослови всички мои излизания и влизания в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. А ето и още една молитва, която може да кажете преди да излезете от дома си. Молитвата е на ярусхи монах Партений Киевски. Исусе, живей в мене и дай ми и аз да живея в Тебе. Господи Исусе Христе, Сине Божий, не допускай да ме обладават суетност, самолюбие, чувственост, нехайство, гняв и да ме отвличат от любовта към Тебе. О Господи, Създателю мой, всичкото мое упование, не ме остави без наследство уплашената вечност. Направи и аз да последвам Твоя свят пример, да бъда покорен на поставените над мене власти. Дарувай ми тая чистота на духа, тая простота на сърцето, които ни правят достойни за любовта Ти. Към Тебе, о Боже мой, въздигам душата и сърцето си, не оставяй Твоето създание да погине, но ме избави от единственото и най-голямо зло – греха. Направи, Господи, да понасям безпокойствата и душевните скърби с търпение, както с радост приемам сърдечните удоволствия. Ако Ти, Господи, искаш, можеш да ме очистиш и осветиш. Ето, предавам се на Твоята благост, като прося да изтребиш от мене всичко, което Ти е противно, и да ме причислиш към множеството Твои избранници. Господи, отнеми от мене празнотата на духа, която прахосва времето, суетата на мислите, която пречи на Твоето присъствие и разсейва вниманието ми по време на молитва. Ако с помислите си се отдалечавам от Тебе, когато се моля, то помогни ми това разсейване да не е драговолно, и отвръщайки ум, да не отвръщам от Теб сърцето си. Изповядвам на Тебе, моя Господ и Бог, всички грехове на моето беззаконие, сега и преди сторени пред очите Ти. Прости ми ги заради Твоето свято име и спаси душата ми, що си изкупил с драгоценната си кръв. Отдавам се в ръцете на Твоето милосърдие, предавам се на Твоята воля. Постъпи с мене според благостта си, а не според моите злини и беззакония. Научи ме, Господи, тъй да разполагам делата си, че те да спомагат за прославата на Твоето свято име. Смили се, Господи, над всички християни, чуй желанието на всички, що викат към Тебе. Избави от всяко зло, спаси Твоите ръби, имената. Прати им отрада, утешение в скърбите и Твоята свята милост. Господи, моля Те особено за тия, които с нещо са ме обидили и наскърбили или са ми сторили някакво зло, не ги наказвай заради мене грешния, но излей върху им Твоята благост. Господи, моля Те за всички, които аз грешният съм наскърбил, обидил или съблазнил с дело, слово, помисъл, съзнателно или несъзнателно. Господи Боже, прости нам нашите взаимни оскърбления, прогони, Господи, от нашите сърца всяко негодование, подозрение, гняв, злопаметност, къвги и всичко, което може да пречи на любовта и намалява братолюбието.
Помилуй, Господи, тия, които са заръчали на мене грешния и недостоен да се моля за тях. Помилуй, Господи, всеки го, който проси Твоята помощ. Господи, направи този ден, ден на Твоето милосърдие. Дай всеки му според молбата. Бъди пастир на заблудените, водител и светлина на тънещите в неведение, наставник на лишението от мъдрост, баща на сиротните, помощник на потиснатите, лекар на болните, утешител на умиращите, и в синца ни приведи към желания край, при Тебе нашето прибежище и блаженно упокоение. Амин.